Новата експозиция на Музея на Възраждането показва най-важните моменти от историята на Варна през периода на Възраждането. На първият етаж е отразено значението на Варна като стратегически пункт по Западното Черноморие и участието на Варненския край в руско-турските войни от края на 18 и първата половина на 19 век. В експозицията на вторият етаж са показани моменти от стопанското развитие на града, създаването на общината, училището, читалището и църковно-националното движение. В една от залите е възстановена обстановката на класната стая на взаимното училище с всички атрибути, свързани с обучението в онази епоха. Показани са също предосвобожденските борби, участието на Варненския край в хайдушкото движение, четническите прояви, априлското въстание и освобождението. В експозицията са показани нови материали, събирани в продължение на много години – книги, църковна утвар, оръжие, фотографии и лични вещи на борците за нашата свобода.